Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм Българ! Здравейте! Аз съм Българ! Айде, стига толкова. Днес е финала по футбол, а аз нямам телевизор. Трябва да намеря къде да го гледам. Какво става, Българ? Здравей, Аспарух! Може ли да гледам финала при теб? Ами, аз нямам телевизор. Какво да правя? Проверих навсякъде и няма къде да гледам мача. Но къде да намеря телевизор? Куките! Поредна кражба разтърси Десебър. Мистериозният крадец, който тормози града от няколко седмици, този път удари магазина на ъгъла. На местопроизшествието няма никакви следи, освен един откраднат телевизор. Полицията твърди, че именно по тази улика ще достигне до престъпника. За вас предава на живо Любка Любчева. Извънредни новини! Полицията е обсъдила блока за крадеца! Очевидец твърди, че го е видял да влиза в телевизора именно в този ход! Полицаите всеки момент ще щурмуват сградата! Как са ме открили? Няма да им се дам за нищо на света. И полицаите извеждат крадеца! Какво става? Пешо, какво става тук, бе? Да, това е крадеца, който видях. Очевидецът го разпозна. Прибирайте го. Как го набутах на Аспарух. Ей, тъй за кеф. Не съм никакъв очевидец. Аз даже съм сляп. Най-накрая го хванахме. Всички улики съвпадат. Разправя наляво надясно, че няма телевизора, в тях намерихме един. Код 59, кражба в магазина на площада. Разбрано, тръгваме. Здравейте и от лайфа на реалити шоуто Българ. Представям ви днешния ни гост, Унуфри. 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 Да видим, има ли зрител на телефона? Да. Абе, водещ. Много си прот. Упс, загубихме връзка, както и да е. Да се върнем на Българ. Така, сега ще проверим теорията на относителността на Алберт Айнщайн. Ще видим какво би се случило, ако Българ беше сложил телевизора направо на шкафчето, а не първо на масата, както направи в случая. Гледайте! Ние сме от ВС Теле нон-стоп и ако дойдете в близките 5 минути, ще получите 50 кашона от любимите ви дъвки само за всичките пари, които имате. А сега извънредни новини! Полицията е обсъдила блока за крадеца! Очевидец! Пешо, какво става тук, бе? Да, това е. Какво стане, бе? Нищо не виждам. Ма ти сляп ли си, бе? Къв очевидец си ти, бе? Прибирайте го за лъжи свидетелстване. Не мога да повярвам. Бях жертва на глобална конспирация. И когато всичко беше неизбежно,
се появи българ и ме спаси. Това е истински приятел. От днес нататък си залагам живота да браня и закрилям тоз човек на народа и ако позволя да му се случи нещо, името ми да не е Аспарух. Код 59, кражба в магазина на площада. Разбрано, тръгваме. Прикривай ме! Не! За малко! Били! Били! Шефе, той уби партньора ми. Този българ от сега нататък е моят най-голям враг. Но аз ще го пипна. Ще дам всичко от себе си. Няма да ям, няма да спя, няма да мирясам, докато не видя този хладнокръвен убиец зад решетките. Да. Са си избери нов партньор от тез тук. Но шефе, аз работя сам. Той да не те е някой тъп американски екшен. Като работиш сам съм уволнен. Работил сам. Какво правиш дома ми? Полиция! Крадец! Скъпи, какво стана? Айде в кухнята! Не, Казвай! само аз бе. Не, Ти ли си крадеца, който търсим? само аз. Не, И да е той, и да не е той, аз викам да го заключим. За всичко е виновен българ. Българ, Изглежда и двамата имаме общо враг. Заради него гния в Пандиза вече от обяд. Знаеш ли как да го открием? Знам точно къде живее и ще те отведа до него. Сам не знам как да се измъкнем от тук. А какво ще кажеш пресей тази дупка е тук? Кажи сега, къде живее българ? На Гларус 8, но... Ей! Къде избяга, бе? Ехо! Има ли някой? Мамо? Май тук живее. Това вече приля чашата. Някакъв тип се насочва към прозореца на българ. Бързо да отида да видя какво става. Ще убия, да знаеш! Но това е крадеца. Той хвана крадеца! Много е смело! На живо! Интервю с героя за убил крадеца! Трудно ли го заловихте? Да,
Беше много трудно и опасно, но все пак аз съм полицай и съм свикнал. Не само полицай. Най-добрият полицай в управлението. А Българ помогна ли ви? Ами да, всъщност залових крадеца с помощта на моят много добър приятел Българ. А Българ не е ли този, дето уби партньора ти? Да ни издребняваме. Как го заловихте? Разкажете. Еми, вижте сега, аз дебнех крадеца. Телевизорът ми! Сега как ще гледам мача? Ако искаш, ела у нас да гледаш мача. Приятелю. Наистина ли? Разбира се. Ти нали нямаше телевизор? Купих си. Ти ли си Българ? Казвай! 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 Ти ли си Българ? Казвай! Пешо! Остави дядо си, бе! Глух е човека! Дядо? Мач, гледа ли ти се, бе?